И здравейте хора, аз съм Съни БГ. Както виждате към заглавието и т.н. от заглавието имах предвид. Channel update, channel update. Значи имам нов скин, нали, в Minecraft, разбира се. И новия ми банер Съни БГ, съмни са е. Направен е основа и новия ми аватар е... само да напиша Съни БГ. Това ми е новия аватар, както виждате. Нали, от канала, дето пише Съни БГ отдал. И да се върнем. Да, само че аватарът не ми го пока, защото трябва малко да мине време, които имат канал и снимат и са си менели аватарите, знаят колко минути мина. И искам да кажа, че ще има качествени тъмнили, когато не снимам на Minecraft. Сега това тъпнел, извинете, крадене от Google извинете много. Ще има качествени тъпнили, ще има и много други клипчета, просто мисля да си променя канала, имам предвид, защото последно време малко си давам, нали, труд, нали, и давах си много труд на Minecraft играчи преди въза сега, защото там ми се бъгна камтазата и трябваше да... Няма лъжа тук, няма лъжа! Пак не се отказах. Имах още едно видео, дето беше брутално, но ми се бъгна пак към тазата. Имам бъгове с към тазата. И да, но мерси за тези 65 абоната, винаги растат и дали ще направим 100 сабскрайбера на 100 сабскрайбера или на 90 или на 80. Мисля да започна giveaway, който мисля да е или на Razer мишка, или на премиум акаунт. Вие може да коментирате сега на какво да е това 2000 years later. giveaway, извинете. Коментирате просто да искате премиум акаунт или мишка, ще ви мишката, Razer мишката няма да е някаква много от новите, ще е някаква стара, ама пак ще е била. И да, това ще е от мене. Показах ви аватара, всичко и показах и да, доскоро обичам.